Какво става по дяволите? Какво се случва? Точно така, приятели. Ще играеме Ultimate Team. Завръщам се. От FIFA 15 не съм снимал на Ultimate Team. Знаете, че съм стар в тия неща и имам. И FIFA 14, където съм снимал на Ultimate Team, имам доста здрави епизодчета. Но ето, ето че отново съм тук. Да видим какво ни предстои. И така. Здравейте, приятели. Добре дошли в Ultimate Team. В този епизод, като за начало, ще направим Persia Army Squad, приятели. Ще направим така, че да стигнем до първа дивизия. В момента сме в 8-ма дивизия. Специални благодарности на Алекс Иванов за предоставената възможност. Много ти благодаря, братле. Много си печен. Така. Знам, че не сте го очаквали от мен, но хората, които ме гледат от доста време, от така старите ми изяви в Ultimate Team, знаят, че съм го правил и се занимавал с подобно нещо. Време е да започнем изграждането на този склад, който ще ни доведе до първа дивизия. Няма купуване на коинс тук, имаме някакви стартови играчи в момента, но време е да започваме. И така, започваме изграждането на нашия добър отбор от Robin Van Persie, приятели. Ще бъде много интересно как ще създам отбор около този знаменит нападател. Знам, че е позабравен вече, но аз никога няма да забравя този велик нападател Robin Van Persie. Започваме изграждането на отбора от него. Ще видим какъв отбор ще построим, за да сме конкурентно способни. А и знаете, в момента нямаме особено големи средства, но да видим. Лиам Бритън е много добър футболист. Както знаете, и ако сте ми гледали моите видеа преди на Ultimate Team, много добре знаете, че аз съм от хората, които ценят абсолютно всеки футболист и не играя на пейс. Така че се надявам отново да ви допадне моята кариера. Моите епизоди да ви допаднат отново. Джон Шелби. Ван Гинкел. Ван Гинкел не е лошо, мале скъпичък. Майкъл Карик е ефтиничък, може да го вземе. Арана ми също, ама искам някой на момент, за да мога да играя. Аран Рамзи. О, Аран Рамзи на 1100. Окей, Аран Рамзи, добре дошъл. Добре дошъл, приятелю. Слагаме го в състава, разбира се, няма как. Супер. Време е, приятели, време е да започваме. И така, приятели, ето в такава схема нещата се получават за нашия отбор. Средата ще бъде Джордан Хендерсън, отляво и отдясно ще бъдат Аран Рамзи и Джако Юшер, на върха на атаката Робин Ван Перси. Отдясно Тил Уолкот, отляво Рахим Стърлинг. Да започваме. Готов съм. Готов съм за тая среща. Първата ми среща на Ultimate Team от няма от години насам. Ай, не години, но години и нещо насам. Съм играл Ultimate Team от много време. Да видим кой ще се падне сега. С този склад, който имаме. Добре, някакъв се падна. Окей. То пиче... Добре. Той сигурно ще лефне, предполагам. Или да видим, сега да видим какво ще се случи. Страхотен пас сега към Робин Ван Перси. Ех, майка му стара. Тилокот! Спасяване! Бах ти спасяването! Е, бах ти спасяването, пичове! Юшър. Ех, това пас! Добре. Първото по време беше много лош за нас. Но какво да направя, пичове? Трябва малко да посвикна така с Ultimate Team-а. Се надяваме, че ще се справим второто по време. Удара Ван Перси! Ех, това вратар! Какво прави това вратар, бе? Браво на Ван Перси! Ван Перси! Ех! Е, бах ти удара! Е, бах ти удара! Продължава Робин Ван Перси, прекрасен пас. Е, това е възможността, приятели. Е, това е възможността, майко мила. Пак центриране. Ван Перси, пак спасяване на вратаря. Не. И аз съм си виновен, че не мога да насоча топката по-точно. Обаче пак той вратар, какви си тия спасявания, къде прави, бе, пичове. Удара на Робин Ван Перси, греда. Тил Уолкот, пак спасяване. Това вече е нереално. Джако Юшър! О! Фил Джонс удар с глава, пак спасяване на вратаря, отново удар, няма гол! Няма гол! Няма такъв вратар! Хендерсън! О, тото пътече гол! О, какъв гол на Джордан Хендерсън! Какъв гол на Джордан Хендерсън, приятели! Е, това беше гол! Какво воле само на Джордан Хендерсън! Бам! Е, това вече беше попадение! Първо попадение за поредицата! Браво, Джордан! Продължава, много силен е Уелсица! Страхотна игра, Тил Уолкот пробива! Центрира той топката, Ван Перси с глава! Ах, как не успя! Няма там, Джон Стоунс беше, о, справя се тук Джон Стоунс! Ще има ли удар на Джако Юшър! 2-0!
безкомпромисна халфова линия в този матч. Браво, момчета! Англичаните в срещата, разбира се, и Аарон Рамзи, който не е англичанин, но все пак и той във Висшата лига е доста сериозна част от нея. Джак Уилшър, Джордан Хендерсън и Аарон Рамзи в тази среща много сериозно блестят. Едно прекрасно воле и сега един виртуозен гол на Джак Уилшър и десата вече е 2 на 0, приятели. Браво! Удар! О, 3 на 0! Безкомпромисен този път вече Тил Уолкот. Нещо се разиграхме май. Разбира се, не трябва да читам и факта, че той е пич игра с слаб склад. И при нашия отбор е доста по-здрав като оверал, но пък в крайна сметка тук голямо значение има и играта на човек, което е готино. Добре се представя това, че Ева му правя, че игра с такъв отбор и може да ме победи дори. Рой Ван Перси сега. Пробива Ван Перси, удар на Рой Ван Перси! 4 на 0! Какво второ по време, само капитан Рой Ван Перси прави разстата 4 на 0, приятели! Браво! О, топич левна. Е, с това си връщам думите назад. Няма елова за топич. Много тъп постъпка да левна е, както и да е. Много силен матч, 1500 коинс. Много дават вече, бе. Не са стигнали нещо коинса. А, буст имаме, добре. Много добър епизод, поне според мен начален епизод. Разбира се, той е пич, никва съпротив от негова страна, макар че първото по време беше много тежко за нас, второто вече се разиграхме. Страхотен първи епизод, очаквам вашите мнения и искате ли да има още такива готини епизодчета, да направим готиния склад за първа дивизия и разбира се, всичко да бъде около Роми Ван Перси. Това беше от мен, приятели, до следващия път.